biała niedoledo, z biała niedo. Nas jeszcze i czuwam Georgi, do z biała niedoledo, z biała niedo. Скъпи приятели, вие сте с предаването Вечните песни на България. Аз съм Владислав Славов и тази седмица отново ще ви преведа в света на най-хубавата българска музика. За мен е огромно удоволствие мои гости да бъдат, отдавна не са били, но вече беше време да ги поканя отново. Моите любими квартет Слава и Здравейте, добре сте ми дошли. Добре, как сте, момичета? Как сте? Добре. Творчески, настроени, новогодишно, празнично. И щом снимаме. И щом снимаме, разбира се, тук за нас времето спира, да, защото се чувстваме прекрасно. Много успешна година имахте. Много концерти, много срещи с публиката. Представяхте новите си песни. Скажете ни нещо много интересно, което ви се е случило през тази година. Да, посветихме един много интересен проект, както се казва, идея моя, която осъществихме с най-голямо удоволствие, да съберем трите най-добри квартета в от цяла България и да направим една поредица от концерти. Това се осъществи по повод 85 годишната на майка ми Надка Караджова, 10 години от институцията Надка Караджова, която сме създали. Въобще имаше много такива поводи. Насочихме се и към пътувания в чужбина, което беше прекрасно. Направихме записи с църковно-славянски песнопения, в които ги представихме в ефир с едно прекрасно заснемане. Много-много неща и концерти из цяла България също. Много срещи с публика, която много ни обича нашия репертуар. Членове на журита. Прекрасно мина и поредното издание на Пиленце пее, в което лауреатите бяха наистина уникални и доказват, че сега в момента природата не си почива и има много-много прекрасни таланти, които дойдоха, посетиха и участваха, и се състезаваха, и спечелиха на Пиленце пее. Все по-голям интерес има към Пиленце пее. Все повече хора искат да участват в този фестивал. Все повече деца се борят за отличие. Все повече това означава, че все повече деца занимават с народна музика в България. Да, другото, което е много важно, че при нас критерий е изключително сериозен, защото ние не се занимаваме от конкурс на конкурс само с тези кандидати, които
са за слава, както се казва, и за награди. А ние постоянно ги обгрижваме. Ето има и гости, лауреати при тебе, които са участвали в твоите предавания. Както и в бъдеще ще направим такива предавания за лауреатите на Пиленце пее. И можем, и знаеме, че имаме възможност да направим прекрасни предавания. Критерий е изключително важен. Това не е един редови конкурс, това е просто сериозен конкурс, на който сме предоставили сцена, озвучаване, осветление, гримьорни, екип, който ги обгрижва, храна, вода, всичко. Това е на изключително, не само национално ниво, Пиленце пее. И вече стана и международен, защото имаме чрез онлайн участниците, имаме и международно участие от Испания, от Ирландия, от Дъблин, от сигурно ще пропусна от Париж, две сестрички, от Канада и Виена. Знаеш, коя става в момента интересно. Така на първа, на прима виста. Последните години почнаха да се учи повече народна музика. Почнаха повече млади хора да ходят на уроци по народно пеене. Преди сякаш 90-те години, нали, народната музика беше малко мръсна дума. Никой не обичаше да ходи на народни песни, освен на танцувалните такива ансамбли. Но сега има някакво завръщане на това да се пее народни песни. Индивидуално певците да се учат. Не да ги учат вкъщи, а да учат професионално. Това, което преживяхме при избухване на демокрацията, беше точно, че се говори за селско изкуство, за това, че повечето се гражданееха, идвайки всички от селата, се гражданеят и когато имитират световните композитори, смятат, че вече са израснали са интелектуално, но това не може да стане 100%, защото в самия чип на българина е закодиран българския фолклор, българската музика, българският текст, българското мъдрост, българската мъдрост. И не може никой да избяга от своя чип, защото той тук е роден, в тази природа, сред тази среда. И това сега се усеща вече как всички се завръщат чрез клубовете за български танци. Възвръщат се, защото няма кой как да избяга от това, че тук е роден, от род и родина. И в срещите си в чужбина ние точно това виждаме. Зачуя ли се, усети ли се за свирване на гайда или на гадулка, няма безразличен българин. Няма. Няма как да бъде безразличен. Въпросът ми беше такъв, че преди точно това е повода. В ансамблите се събираха певците народните, а сега почнаха индивидуално да се учат за солисти. Защото интересът е наистина голям. Защото самите те искат да чуят гласа и това, което са научили. Мисля, че е така. Индивидуалисти станаха малко децата. Виждате ли, искат те да се покажат повече. А не като преди, когато се събирахме повече в ансамбли, в хорове, в такива групови състави. Да, нека да ми допълнят и другите, не само. Янито може да допълни като преподавател. Вие като бяхте малки с Лили, имаше ли такива индивидуални народни певици като малки деца? Не съвсем. Но не е както сега. Не е както сега, нали? Не. Това е хубаво. По-мал. Вижте, децата могат бързо да получат популярността на себе си, а не е нужно да бъдат в някакъв ансамбъл или в хор и да не могат да получат тази голяма популярност, която дава самостоятелното изявяване на сцената. Не, напротив, аз бях 4 години и тя след мене в към Двореца на пионерите. Но то пак е колективно изкуство, това той иска да каже. Да, обаче пак там се проявява вече соловите възможности на самото дете. Но пак, независимо от това, пак е в хора. Да. Така че индивидуалистите като мен, например, но които обичат да се дадат отпред те. Но там се личи, когато си индивидуален и изпъкнеш, издигне се просто като талант, като визия, като глас, като тембър. Си издигнеш много. Благодаря на Михаил Бокурашлиев, че благодаря на него много турнета осъществих като солистка. Като солистка. Като солистка, да, той ми спрашваше като солистка, за което това съм страшно много благодарна. Да, и аз оттам съм почнала. Днеска реших повече да пеем, отколкото да говорим, така че айде да изпеем Пиле Раде, искате ли? Да. Една песен в много нетрадиционен ритъм за вашия репертуар, но много интересен.